Господин Томаш, постигнахте най-изразителната си победа от началото на сезона. Това ли е футболът, който искате да виждате от Берое? И какъв бе ключът за вашия успех срещу Септември днес? Единствен ключ е футболисти. Ударени са, работят. Наясно са в какъв отбор се намират вече. Нещата, които говорим постоянно, дават резултат. Аз знам, че може много по-добре, знам, че може много повече. И пак ще бъде само благодарение на футболистите, но днес наистина те момчета се раздадоха, даваха всичко себе си. И трябва да продължаваме по този начин. В България сме свикнали от едната крайност към другата, но мисля, че така завършихме за тази година мачовете пред собствена публика по начин, по който тази публика заслужава, защото пак казвам Стара Загора е футболен град. Публиката заслужава да вижда такъв отбор. Стремим се, даваме всичко от себе си. Не всеки път ще се получава. Но търпението е едно, желанието, амбицията и искането съвсем друго. Просто адмирации за футболисти, за всички, които вземат участие в тренировъчния процес, които играха днеска, за младите момчета, които имат наистина бъдеще, за един Камбуров, който няма какво да каже повече, един Иван Иванов, който може много повече в главата си да предвижда ситуациите. Ясно, че си има някакви проблеми негови, но това, което правят абсолютно всички футболисти, да починят себе си в името на отбора е само за похвално и адмирация само за футболисти. Не е ли тази победа отговор на критиките, които получихте, че тук не бележите чак толкова много? Феновете искаха по-атрактивен футбол, но днес видяхме един Берое, който заслужава адмирации. Винаги съм казал, значи старозагорската публика и феновете на Берое са фенове, които наистина искат да виждат отбора да атакува. Стремим се, работим по този начин, даваме всичко себе си, не всеки път се получава. Тяхната задача да идват и да подкрепят отбора си. Това, че те го подкрепят, мен ме радва. Искам само да виждам още по-пълен стадион. Искам и да похваля абсолютно всички в клуба Берое, хората, които работят, които не са на терена, защото всеки един починява себе си и опита се да направи едно истинско семейство и това е пътя и това е начин. В следващия кръг се изправяте срещу ЦСКА отбор, който е на втора позиция в първенството. Това ли ще бъде един от мачовете, в които ще покаже дали Берое има сили да се бори с Левски, с ЦСКА и с Лудогорец? Вижте, ние сме едно бебе на 7 месеца в момента. На всеки му е ясно, на мен най-вече, че тепърво прохождаме. Това, което изискваме, това, което тренираме, това, което всеки един се опитва и дава от себе си, трябва време. Като казвам на 7 месеца, ние започнем точно преди 7 месеца. Не сме се родили все още. Не трябва да се изпреварват събитията и нещата. ЦСКА е отбор, който се заслужава уважението. България е постигнала страшно много и в чужбина. Така че да, един от мачове, които ние наистина ще сравним нашите часовници. Но аз съм убеден, че с повече работа, с повече себераздаване, тези футболисти, които са в Берое, плюс цялата школа, плюс абсолютно всички от чистачката до собствениците, правим всичко възможно Берое да изглежда още по-добре. Чухте думите на Александър Томаш, ще оставя анализите на вас в студиото.